Здравейте хора! Днес сте с мен и това е първото ми видео за Пиги, първото ми видео, където играя някаква видеоигра. И днес ще играем Пиги, аз съм Пиги, трябва да претрепа всички, да спечеля... Най-мамързи да чакам тук, когато чакам там, не знам колко, 23 секунди, докато не там малумните нещо се опитва да направя. Сега, просто се оставям за диванчето, вече като моето диванче, какво да кажа? Да, ще се чакам. Чакам. Нека се повърта. Опа, аз съм Пиги. Пиги, блъскаща се, не можете да ходи, но съм Пиги и трябва да претрепа всички да спечеля. Не обръщайте внимание на фоновата музика, знам, че е пълен абсурд, ама какво се направи? Опа, две момиченца. Даже три, там далечината една. Сега ще претрепа всички и ще спечеля. Ела ми, бе. Стига бяга от мен. Вижте какво е тъпо управлението, аз забивам. Или аз съм зле. Или аз съм тъпа, или тъпо е управлението. Може би и двете. Какво правя? Що чакам? Те. Сега ще я измамаша, тя ще дойде тук към мен и аз ще я претрепа. Вижте какъв план златен. Опа, па си мисля, че има цялото време на света. Имаш ли? Как не убих? Буквално бях зад гърба и лад. Като ви казвам, че Пигито нещо бъгва, нещо... Опа! Първата ми жертва. Ей, мама ми е сложила яке. Спечелих първата си жертва. Няма па да вземеш този ключ, няма па да отвориш сейфа. Всъщност аз съм много добър играч, в смисъл добре игра Пиги, ама когато съм Пиги, съм лоша Пиги. Аре бе. Ще я хвана. Тя не си мисля, че е по-умна от Пиги, но по-умна от Пиги няма. Пиги е най-умната. Така че не би мисли да ми бягаш. Ясна ли съм? Да, ма дразни. Само бяга от мен. И защо Аджиба тя бяга по-бързо от мене? Защо? Аз трябва да бягам по-бързо от нея. Бас. Как се очаква да ги хвана? И тук може да наблюдавате как хващам едно от тези момичета по един елементарен начин. Ма тя пушка ли има, бе? Оранжев ключ. Тя беше, че ще му убие с този оранжев ключ. Много е зле. Добре, имам вече втора жертва. Или трета. Май трета. Не знам. Отивам да я гоня. Да, и вече мога да наблюдавате как през почти всичкото останало време се опитвам да догоня тези две момичета, които все ми бягат. Да. Нека оставим да слушаме хубавата народна музика. Мама Яница.
предвид за тази, сред малко ще чуете как уж що ми е хванала, но да, имах предвид за тази, просто грешка на монтажа. Опа, тя си мисля, че е по-умна от мен, ама както вече казах, от Пири по-умна няма. Същото ще е от Трепа. Тя какво си мисли? Ще видите. Айди, сега тази ще хвана, ще претрипа, батко. И ще спечеля. Оля, къде съм? Опа. Ще спечеля сега. Вижте, тя се мисля, че е по-умна от мен, но по-умна от Пири. Айде, опа! Айде, Димова разпечели. Айде!